Изборите кога? Збори. Ей! Кажи! Абе, аз съм сега на телефон. Абе, сборам се от тебе сега, Джема. Излезе сега в клозето иде. Ей, другар! Слушай ми сега. Абе, ай, найди ми некоя. Само от Стип. Да. Ама заплашай се и да ми се явиш. Ама и аз по-съмно дете съм и аз. Добро. Ама ти да ти кажам сега. Кой знаеш училището? Слушам. Дали го памтиш училището Штип? Само имам учено и аз. Во Искра учев само. Трябваше, слушай ми сега, трябваше там да бидам 4 години. 4-та година да завършам и аз. От таму може да си дойдем со кора. Ама едно дете мангупче таму во Штип, заклучи го шкапо, ме слуша сега. Заклучи го тие цигарите, ми крадеа. И аз ме слуша сега. Оти трябва некој ден додам ја до Штип. Да си ги вземам от където училището документите. Имам, че завършах 8. Имам свидетелство и имам първа година се завършах. Тамо. Абе за джабе се тие на тамо. Джабе се. Ама джабе ще го държат. Не слушаш? Те слушам, да. Абе за джабе! Не слушаш сега добро. Абе, тези не се пикнали, събира се. Ама, що ти казваме? Кажи, Кажи. само ли е кахат? Не е тука. Кой марате? Абе се... Сега ще сега да ти го дам. Бросит ми. Дай го Сашо. Ете. На. Абе чекай, му звони на брат ми Шошо. Трепаноките се яви от нас. Ей! Ей, кажи. Абе найди ми него жена. Ако бе Сашо ги трябва, не е проблем. Абе перди бе! Ако бе твърди, не е проблем. Само... Видиш и толкова. Не знам, те си там, за тебе не е проблем. Ама не идиш толкова. От извикат дървози. Тука оди. Не е проблем, бе, другар. Не е проблем. Вини. Ай, поздрави ги децата от мене, от Ферди, от Айде, Виктора. чао, айде. Пак, ама да се... Ей! Кажи. Баци ги децата от мене да слушнам. Кай си му кажа? Не бе, сега си дойдох от работа. Сега си дойдох от работа. Ги баце! Що правиш? Кай беше? Ай, леле! Ей! Ей!
Ama basigi. Hey! Alo! Hey! That is... Hey! Gibase, this is a свой. Alo Ferdi. А я до Боливия съм. Alo. Кажи! Ajde tebi dobro, ajde ki te čuje sad. Čekaj, da ćemo da ti zapevам pesmu. Ей, да ти запяваме на песма. Ajde zapej na pesma, ajde. Коя сакаш? Muharem. От Мухарем? Не я знам. Ajde pes koji sakaš. Ко да рекал си ти? Рибе, не, то ще ке ти запея. Зайди, зайди, ясно, сонце, трено, мори, трено, аджа мио, който кара порти ова нощно време. Ме слушаш? Što Ferdi? Ха, Šta ti imaš? ме слушаш сега песмата, ува ти е. Абе, кажи! Ferdi? Кажи! Pa ajde pesma još jedna. Сакаш трено, мори, трено. Ajde. Treno, mori, treno, aja mio, който кана порти ова нощно време. Тропът, майко, ей, задоволен си. Ей, Koji se smije tamo, koji se smije? Beni bara, beni vajtaš. абе, айде се смей. Ajde da te javim tvoj. Абе, ой, тау. Абе, снимаме сега. Абе, сними Ne beni. ti taj ajkačo. Ей, Абе, Слушай ме ти не сега. konuş. слушай ме сега. Ajkačo da te javim kuro tvoj. Bak sikim. Абе, оди. Sikime ben seni. Ей, педери е, бе. Педери е, бе. Šta je to, Pedar, znam. Абе, педери е той. Слушай ме. Bak. Абе, оди там. Dobro, daj mi goj. Abe, stop napred, stop. Гледай.